И така. Точно така. Може да има и някакъв Почват конфликт. политически саботажи. Просто да не отекчаваме публиката да говорим. Да. Ами, знаете ли, това ще дойде отново тази година. Отново ще трябва да, аз пак казвам, стъпваме в една година на избори и това нещо вероятно ще се повтаря и повтаря. Няма да можем да се отървем лесно от такива влияния, но такава е системата. Познават ли ви хората в Криводол? Може ли всеки да дойде при вас с проблем? Познават ма дори и събота и неделя. И тогава сте познат. Пия си кафето, дойде при мене. Мале, господин кмете, кога приемния ден? Казвай. Ако мога да решавам го веднага. Ако нещо се наложи, служебно да му издам бележка, удостоверение или съвет, имам си адвокати печени. Веднага ги пращам при адвокатите. Това са проблеми, защото някой влиза в затвора, защото не можеш да плати 50 лева на адвокат, да му напише обикновен документ. Добре, господин Данчев, как ще накарате другите да работят, ако нямат така личния пример и претенциите, изискванията? Как накарах? 14 човека съкратих. Просто беха излишни. Товариха общината с разходи. Станах кмет, съкратих около 86 човека. Това е господин Кацарски, като председател на Общинския съвет, едва ли не приписа като негова заслуга. Искам да подчертая тук, понеже мъкна господин Кацарски, той е председател на Общинския съвет и неговите функции са съвсем други, няма нищо общо с управлението. Даже ще споменем и господин Кацарски в нашия разговор след малко. Той също ви спомена в нашия разговор с него предишната сряда, но това са нормални неща. Да поговорим за общината. Да, ще използвам конкретния въпрос специално за изборите. Да, господин Кацарски, умишлено или не, той също игра за кмета. Господин Данчев, играе ли се за кмет или се кандидатства за кмет? Защо използвате този глагол? Той игра за кмет. Защото явно политиката е една игра. За вас? Това е една игра, като на футболен матч. Те много хора играят за кмет, но в края на краищата един става кмет. Няма и да влизам. Аз си решавам съдбата еднолично. Очаквате ли подкрепа от партиите, които ви подкрепиха за първия ви мандат? Партиите, които ме подкрепиха, едната беше на 20 дена учредена, нова партия, Българска социал-демокрация, другата беше Земеделски народен съюз. Това беха. А не ви ли подкрепи и Движението за права и свободи? Не. Третата беше ВМРО. Това беха трите партии. Обаче тия три партии нямаха и представителство, единствено Искра, дето в ВМРО-то от Криводол, стана общински съветник. От началото, когато тръгнахме с него в самата предизборна кампания, ние сме политическа партия, която работеше заедно с него на балотажа и с наша съвместна работа и дейност постигнахме резултат, от който господин Данчев стана кмет на община. За това да продължа как станах без никакви огризения на съвестта. С чиста съвест се изправих на 2 юни. На кой 2 юни? Преди 3 години вече. Преди 3 години, почти вече 3 години, като официално заявих, че ще се кандидирам за кмет. Мина времето бързо, дойдоха изборите. Благодаря на всички хора, които гласуваха, пак се повтарям, за мен като личност, и въпреки че имам 2 съветници, което пак е един показател. Защото хората уважават личност. Защото има кметове без нито един съветник. Така че за мен е един успех и с действията си, които 2 години и половина няма. От началото, когато тръгнахме с него в самата предизборна кампания, ние сме политическа партия, която работеше заедно с него на балотажа и с наша съвместна работа и дейност постигнахме резултат, от който господин Данчев стана кмет на община Криводол.